Сега за времето опасните горещини продължават и днес, след като три поредни дни беше в сила жълт код за високи температури, днес в цялата страна предупредителният код е оранжев. Препоръчително е да не излизаме навън в горещите часове, но още по темата сега от Алис Дамянова. Здравей! Здравейте! Наистина опасни и високи стойности на температурите в цялата страна. И ако до момента летните месеци бяха определени като най-горещите в страната ни, откакто се правят измервания, то днес очакванията са това да се окаже най-топлият ден за тази година. Само до 9 часа сутринта в градове като Стара Загора и Сливен температурите достигнаха между 30-31 градуса. В общините в област Русе пък очакванията за максималните температури днес са достигнат до 39 и 41 градуса. По данни на Националния институт по метеорология и хидрология, в области като Плевен и Силистра има и максимална степен за пожароопасност. Там на място екипите са в пряка готовност да овладяват очакваните пожари. И през следващите дни, до края на тази седмица и до около средата на следващата се очаква тази гореща въздушна маса да остане над страната. Като тя се пренася, ето това е гребенът, по който тя се пренася от юг-югозапад. Ще се повишат температурите през следващите дни, средата на другата седмица с още градус 2, така че ще има температури малко над 40 градуса. Вероятни са локални рекорди в отделни градове, но все пак рекордите за юли месеца около 44 градуса. Така че не се очакват. В момента не изглежда да има условия за толкова високи температури.